Минутите за култура и изкуство, дами и господа. Времето, в което ви срещаме с общественици, с хора на мисълта, хора, които творят, хора на изкуството също. Днес ще ви срещнем с професор доктор Стефан Караджов. Как стои въпросът с България? Какво пренебрегвахме до този момент? Аз мисля, че въпросът е важен, затова защото съвсем естествено, когато става дума за едно геопространство, ние трябва да определим къде е разположено то. Неговите координати, неговото място на картата на Европа и на света. И оттам естествено да оцениме неговото положение като положително или не особено положително с оглед на неговото бъдеще. Така че географското положение е една важна системна категория в географията, която играе определена роля при пространственото развитие на всяка една държава. В случая и на България. Аз наистина в моите книги и изследвания съм обръщал много сериозно внимание на това положение, което България взема в Югоизточна Европа и мисля, че той е главен геополитически фактор за нашето развитие. От една страна той е плюс, от друга страна той е и съответно носи своите негативи. От Европа, Северна Европа, Западна Европа с страните на Азия, с Средиземноморския басейн и така нататък, и така нататък. Това географско положение е много важна пречка пред решаването на това, за което говорихме преди малко. И понеже говорите за български дипломатически преглед, едно списание, което наистина напоследък все повече се налага, аз даже съм си позволил да го донеса. Той е на английски, излиза и на български език. Тук съм написал една статия, която сега ще ви подаря. Тя е посветена на Косово. Ето я. И корицата само да я покажем. Аз през това време ще покажа на камерата, докато ние разговаряме. Всъщност това е последният ви труд, анализа, който е за Косово. Нека да поговорим и за другите ви книги, след което ще продължим още. Само ще си позволя да кажа, че когато става дума не само за Косово, въобще за Балканите, трябва да кажа, че има едно преплитане на национална митология, на правата на човека, самоопределение и естествено е, че всички тези особености в повечето случаи са от изключително значение при решаването на проблемите. Като едното с другото знаете, че винаги има противоречие. Правата на човека, самоопределението и особено националната митология са неща, които трябва постепенно балканските народи да преодоляят, за да можем наистина да станем равноправни и достойни членове на едно европейско семейство, където според мене националните проблеми и всички тези етнически, конфесионални проблеми, които са възниквали и възникват в момента в някои части на Балканския полуостров, в крайна сметка ще могат да бъдат решени по съвсем такъв добронамерен, добросъседски начин. И аз вярвам, че тогава границите ще бъдат открити. Те няма да имат тези бариерни функции, които имаха до сега. И поради тази причина аз съм твърдо убеден, че именно влизането ни в Европейския съюз е този огромен шанс да бъде решен и българския национален въпрос. Повечето ни съседки изживяха след промените къде по-силни, къде по-слаби всъщност граждански разбирици, ако можем да смекчим даже този израз. Преди малко казахте и етнически конфликти. В България това нещо обаче не се случи и отминал ли всъщност призракът на гражданските бунтове? Може ли да се предположи, че национализмът ще извади наяве едни такива конфликти? Казахте, че в България трудно може да се предположи, но все пак. Аз лично не споделям опасенията, че така наречения етнически мир е застрашен в България. Българският народ е толерантен народ. Аз лично мисля, че българският национализъм е един национализъм, който крие своите корени в българското възраждане. А то е характерно главно с това толерантност към другия, уважение към другия. И всички нации трябва да кажа, че ние имаме основание да се гордеем, че сме една сериозна нация, защото сме нация донесли немалко на световния цивилизационен процес, се характеризираме с това търпимост към турци, цигани, евреи и всички, които населяват съвременната територия на българското землище. Така че за някакъв проблем, който в момента се изважда, аз лично не виждам така основание, но все пак трябва да се внимава, защото все пак в нашата страна има някои политически партии, не ми се иска точно тази вечер да говоря за тях, които в една или друга степен са в противоречие на Конституцията и
трябва да им се обръща малко повече внимание, защото все пак тяхната поява и тяхното налагане в общественото съзнание, като че ли в немалка степен допринася за така създаването на това, за което преди малко вие обърнахте внимание. Професоре, всъщност да погледнем нещата от друга гледна точка. В каква степен според вас България и Румъния, влизайки в Европейския съюз, ще променят хода на историята, в голяма степен политиката, облика на Европа? Мисля, че аз ви казах и преди малко. Влизането ни в Европейския съюз е кондиция силни кванон, т.е. условие, с което не може, защото ние, имайки тази възможност, впрочем, решаваме много голяма част от нашите проблеми. А те са проблеми свързани с един исторически период, загуба в няколко войни, загуба на територии, откъсване на територия от нашето землище и така нататък и така нататък. Аз тук искам обаче да ме добре разбран. Става дума не за промена на границите, става дума за отваряне на границите. И това влизане в Европейския съюз за мен ще бъде от изключително политическо, икономическо и социално значение, затова защото влизайки там, ние влизаме в рамките на едни правила. А именно тези правила ще дадат възможност на българската нация да се изяви така, както се е изявяла през вековете. Ние имаме една неопозотворена нация, една нация с огромен интелектуален потенциал и аз съм твърдо убеден, че в крайна сметка ние ще го докажем на Европа и света. Какво всъщност ни отличава нас като българи? Аз между време, докато си говорим, искам да покажа на уважаемите част от вашите книги, които са така впечатляващи, имайки предвид анализите, които правите в тях. Много често нас ни бутат в така една славянска писта, която аз лично не потвърждавам нито в изследванията си, нито в документите, които съм се запознавал. Ние сме уникален народ. Ние имаме държавнотворна роля в развитието на обществата. Ние имаме държава още през 7-8 век преди новата ера. Затова много малко хора знаят за това нещо. И в подножието на Памир и Хиндукуш, когато се създава тази древна държава, именно от тогава тръгва вече нашата история. Ние трябва да се гордеем с тази история. И трябва да кажа, че българите сме уникален народ, пак повтарям, с една много важна насоченост към завоюване на пространства. И трябва да кажа, че има един период, в който българските държави са били няколко на територията на Европа и на Азия. И това вече беше доказано по безспорен начин. Бих могъл да говоря за Поволжието. Волжска България, която обхваща почти цялото Поволжие, съвременната територия на Татарстан, Башкортостан, Чувашия, а и Урал и Западен Сибир. Затова много малко се говори, знаете по какви причини, но аз мисля, че този период вече е отминал, трябва да се гордем с нашата история. Други български държави са създани на територията на съвременна Македония, на територията на съвременна Италия, на съвременна Унгария и всички те са носители на българската материална култура. Нещо, което е изключително важно за мен. А би трябвало и за всички нас. Господин професор, аз искам да ви задам един такъв въпрос в качеството на ръководител на катедра регионална и политическа география. В каква степен губят нашите политици, защото ставаме свидетели, че някои от тях де-факто не са наясно в голяма степен с геополитиката, казвам го директно, поради проста причина, че не един и два са случаите, в които сме ставали свидетели на сериозни всъщност грешки, които пораждат пък после политически казуси. Няма политическо училище в България, така е, че самата политическа сцена ги учи. Какво губят те в момента от факта, че не са запознати в тази сфера? Аз само ще си позволя да кажа, че политическата география, геополитиката, геостратегията бяха забранени в тоталитарния комунистически период и бяха направо отвърлени като ненаучни, като фашистски и нещо, което според мен беше не само неправилно, то се отрази изключително сериозно върху развитието на българската география. А до 9 септември 1944 година тази наука се е развила и на това на много високо ниво. Такива представители като професорите Иширков, Батаклиев, Иранов, Крум Друнчилов са достойни за уважение и нещо повече ние от тях се учим и до ден днешен. Ето с тази книга, която бих искал да покажете, аз се опитах преди 10 години да запълня в някаква степен празнотата от политико-географски и геополитически знания. Разбира се, това е един първи опит, но искам да кажа, че факта, че се преподава тази материя в 4-5 от факултетите на Софийския университет, като освен географския, специалност европеистика на Софийския университет, специалност политология, специалност международни отношения на юридически факултет, аз виждам вече едно задължително изискване към нашите бъдещи кадри политици, дай Боже дипломати, от политико-географски и геополитически знания. Колкото до нашите съвременни политици, аз мога да кажа, че те наистина имат нужда от една такава култура, която за съжаление не обладават, но
Не е късно да се запишат при нас и ще ги понаучиме на някои работи, ако се наложи, разбира се. И още едно искам да кажа, че в Съединените американски щати, ще дам за пример тази страна, има над 6000 души професионални географи, които се занимават с политическа география и геополитика. И във всеко посолство на САЩ има специалист в областта на геополитиката, който помага в работата на съответния посланник. Виждам, че всъщност носите един анализ, който сте направили на регионите в България, който всъщност е искан от Европейския съюз. Нека да покажем на уважаемите зрители, ще помоля отново камерата да го посочи. Няколко думи за него, защото това е един много сериозен труд. През 2000-та година тогавашното правителство на България, на ОДС, възложи задача на геолого-географски факултет и на Географски институт на БАН по поръчка на Европейската комисия и на Ив Франше, който е генерален директор на Евростат, да бъде направена една монография, която излезе в Люксембург, и тя е посветена на 6 райони за планиране в България, съобразно тогава приетия закон за регионалното развитие. Смятам, че ние се справихме. Този документ практически е част от цялата документация, която България представи в хода на процесите на преговори за присъединяването към Европейския съюз. Искам веднага да кажа, не случайно беше възложена на географи. Затова, защото именно географията комплексно може да подходи към тази територия, към тези пространства, към тези райони. Затова, защото ние сме засегнали тук както силните, така слабите страни на тези райони и сме посочили някои особености, които са както, казвам, от природно, така и от демографско естество, така и от социално-географско естество, с което ние даваме възможност на нашите партньори, бъдещи партньори в Европейския съюз, да се запознаят с спецификата на природата и общественото развитие на отделните региони в България. Тоест, това е било настолна книга в края на краща на евроекспертите, които са ни проверявали. Така ли да го разбираме? Така е, с което аз основателно се гордея. Тоест и вие имате всъщност сериозно участие в евроинтеграцията на България, именно с това четиво, не само с него. Предният въпрос ви го зададох именно за това, че наблюдаваме част от политиците, които нямат представа от геостратегия. Вие всъщност и от геополитика. Наблюдавали ли сте такива лапсуси, ако можем да ги кажем политически на наши политици, без да цитираме имена? Как да кажа за лапсуси? По-скоро за грешки. Защото когато подписваш една конвенция за национални малцинства, първо трябва да попиташ специалистите дали такива има в България. Значи ти подписваш един документ при положение, че съседката Гърция, член на Европейския съюз и НАТО, не го е подписала. Защото тя счита, че тя няма такива. Но тя има. А ние нямаме национални малцинства по простата причина, че България граничи със собствените си етнически територии. В България има етнически групи, но национални малцинства няма. Но сега мисля, че се сещате какво искам да кажа. Добре, върху какво работите? Последен въпрос. Работя върху една книга за Косово, монография. Искам тя да бъде така достояние до 2-3 месеца на нашата общественост, се направя съответна премиера. Работя с цялата сериозност и задълбоченост, знаейки с какви проблеми ще се сблъскаме, когато я представя така пред обществеността, но съм убеден, че една такава книга има нужда да излезе на книжния пазар заради всичкото това, което казахме преди малко.